Ау! Впечатлен съм, принцесо. Да ви се представя, Виктор Ангелов. Магдалена Динкова. Прекрасна. Тази рокля от баба ли остана? Да. От кой баба? От мисис Баба. Мисис кой? Баба. Не. Не. Да. Вие сте мисис Баба? Да, за 22 година. И то Баба на Вселената за 23-та. Вчера Баба беше... на Вселената. Чухте ли? Баба на Вселената. Браво! Що е ръкопляската? Добре, какво ще готвиш? Таралеж шоколад. Какво? Шоколад от таралеж. За първи път чувам. Как се прави шоколад в таралеж? Бисквити, Добре. укум, Добре. малко мед, маскарпоне и отгоре се залива с шоколад, слагат се бодличките и се опасяват. Имаш ли план Б? Смисъл? В смисъл, че не обичам бисквити. Не знаех. Принцесо, Добре. мисли, нали знаеш? 12 часа, халяската става. Натиква.